Здравейте, зрители на подкаст за пациента, на портала на пациента. Днешното ни издание е посветено на живот с тежка астма и новите възможности на лечение за българските пациенти. Ще започна с малко обща информация за самото заболяване. По данни на научните дружества, около 400 000 души са хората с астма в България, като с тежка астма са около 10% от тях. Астмата е най-честото хронично заболяване в света и засяга над 260 милиона души. От нея умират над 450 хиляди души всяка година, като повечето от тези смъртни случаи могат да бъдат предотвратени. Днес сме се събрали да разговаряме какви са симптомите при тежка астма, как се поставя диагнозата, какви са възможностите за лечение и защо е важно заболяването да се лекува на време и съответно да се контролира. Като 1 от 10 пациента при астмата се проявява в тежката си форма и тя наистина е живото застрашаващо заболяване. Астмата може да бъде с ранно начало в детска възраст, а също така с късно начало след 30-40 година. С мен в студиото са две дами, така различни в своето амплоа при нас, но се надявам всички заедно да направим един полезен разговор. До мен е доктор Елена Петкова. Тя е експерт по тежка астма. Доктор Елена Петкова е и член на комисията за тежка астма към клиника по алергология на УМБАЛ Александровска. Виждате нейната визитка на екрана ни. И в студиото, много благодарим, че дойдохте, е госпожа Мариола Асенова, която е пациент с тежка форма на астма. Слава Богу, вече е много добре. Преди 15 години разбрах, че е открито нейното заболяване и по професия тя е икономист. Благодаря за поканата. Дами, благодаря ви, че сте тук. Започваме с така един по-общ въпрос към доктор Елена Петкова. Какво представлява тежката форма на астмата? Каква е симптоматиката? И диагностиката съответно. Диагностиката и симптоматиката. Здравейте от мен. Като цяло проблема тежка астма е не само по отношение на смъртните случаи, които наистина са най-така тежкият изход, но и по отношение на това, че пациентите изцяло променят начина си на живот, качеството си на живот. Това са пациенти, които преди това са функционирали напълно адекватно, с напълно адекватен начин на живот и в един момент след поставяне на диагнозата и след пътя, по който те изминават, се реално превръщат в хора, които имат изключително ограничени дейности, те изключително ограничават своето функциониране. А защо е така? Защото пациентите с тежка астма, въпреки инхалаторната терапия, която е оптимизирана, която е така на ниво адекватно за тяхната форма на астма, те имат постоянни симптоми. Чести и постоянни симптоми, които се изразяват в постоянен задух, в кашлица, в намалени физически възможности и за съжаление в така необходимост от прием на лекарства, които могат да бъдат в дългосрочен план доста опасни за тях, а именно оралните кортикостероиди. Това са пациенти, които имат много честа нужда от посещения в спешен център, хоспитализации, отсъствие от работа, от училище, когато говорим за по-малки деца. Така че астмата, тежката е изключително голям проблем. По отношение на диагностиката, това са нещата, за които трябва да следим, когато пациентите дойдат при нас, доколко са били контролирани, доколко имат симптоми, доколко имат посещение и прием на кортикостероиди и всъщност какво е настоящото състояние, което и когато идват при нас за така проследяване. За това си мисля, че най-добре, аз всеки ден виждам такива пациенти, но най-добре да дадем думата на пациент, който живее и е живял с това, да каже своя път какъв е бил за диагнозата. Да, точно така. Госпожа Асенова, разкажете ни как започна всичко при вас. Сагата ми започна преди 15 години, след прекарана вирусна инфекция тежка, след което аз се здобих за много дълги години напред с една кашлица, нескончаема, денонощна кашлица, суха, непродуктивна, която не се повлияваше от абсолютно нищо. В продължение на 6 месеца след
прекараната вирусна инфекция. Антибиотици, сиропи, бабини лачи и така нататък. Докато не се стигна до първата диагноза, че аз развивам астма, защото показателите на дишането ми бяха силно влошени. Започваше задух, който никога преди това не ми се беше случвало да изпитвам. Запушен нос, заден ринит, непрекъснато стичане на секрети по задната стена на носоглътката. Това беше началото, поставяне на диагноза, че е начало на астма. А не я ли объркаха по диагнозата в началото? Веднага ли ви я поставиха? Тогава я поставиха в началото, да. Това бяха категорични лекарите, че симптоми, категорични силно казано, но да, преобладаващото мнение беше, че аз развивам астма. Защото е с тази силна компонента кашлична, която казаха, че съществува и такова допълнително утежнение, нали, при астмата, което при мен беше всъщност най-утежняващия момент, защото кашлицата беше денонощна. Казвам ми, моите близки напускаха апартамента, защото беше нетърпимо да се стои нещо, което не можеш да контролираш. И тогава се запознах всъщност с бъдещите си приятели, оралните кортикостероиди, които единствено можеха да повлияят кашлицата. Останалите симптоми, свиркането в гърдите, нали, тия бронхоспазми, от инхалаторите се омекотяваха, но кашлицата единствено може да се повлияе от кортикостероидите, които в един период, да речем, от 3 седмици, аз влизах в схема, по която взимах кортикостероидите, след което влизах в един период на ремисия, да речем, от около 2 месеца и в половина, в които кашлицата намаляваше или беше съвсем поносима и можех да живея нормално. Но след 2 месеца и половина тя е еозинофилна астма, защото при мен еозинофилите неконтролируемо започват да се покачват при липсата на кортикостероиди. Няма какво да ги потиска и това предизвиква всъщност тази нескончаема кашлица при мен, което тотално влоши качеството на живота. Аз работех с много хора. Общуването ти става. Да не говорим, че и физическите усилия ми представляваха проблем, защото получавах задух и така нататък. Това беше в продължение на близо 10 години, част от моя живот и в търсене на лечение. Минах през почти всички светила, през почти всички болници, възможни в София, с други междувременно страшни диагнози, евентуално туберкулоза, Чрък-Штраус, нали, които са много страшни диагнози, но слава Богу, поне от по-голямото зло се стигна до по-малкото. Така, това беше в продължение на 10 години, докато не се намери нов начин за лечение. Нека да върнем разговора към доктор Петкова. Какви са съвременните терапии за тежка астма? Има вече и биологични такива. Разкажете ни малко повече за вариантите. Да, само искам така леко да върна към оралните кортикостероиди, по-скоро тези, които, слава Богу, останаха в миналото, но които все още са един изключително разпознаваем проблем сред нас, лекарите. Остава малко скрит сред пациентите и то защото аз за това така казвам, че това е малко измамния контрол. Те успяват да контролират заболяването и пациентите в много случаи разчитат на тях. Тоест в България, за съжаление, има лесен достъп до тях. Пациенти, които са получили рецепта в миналото, те имат възможност, отиват в аптеката, вземете и така не може да идентифицираме астмата като тежка. Тоест тази астма, тежестта на астмата остава скрита и за самите пациенти, съответно остава скрита и за нас. До тук добре, до момента, в който нали, сме имали тази възможност само в момента, обаче в който успяваме да диагностицираме, защото достъпа до биологична терапия започва с диагностицирането на тежка астма. От тук нататък пътя, който следваме е да определим какъв е типа на астмата, защото към момента имаме изключително много. Добрата новина е, че разполагаме с всички биологични терапии, които повлияват хората с определен тип
тип тежка астма. Стана вече въпрос, тежката еозинофилна астма или въобще типа на астмата се доказва с изследване с елементарни кръвни изследвания, така наречените, ние ги наричаме биомаркери. Когато установим тежестта на астмата, какво представлява пътя по-нататък, вземаме решение, събираме се, както стана въпрос, аз съм част от комисията за тежка астма в Александровска болница, събираме се членовете на комисията, разглеждаме пациента, не документите, аз не обичам да казвам разглеждаме документите, ние разглеждаме пътя на пациента и пациента като такъв и всъщност определяме според неговият тип астма какво ще бъде най-подходящото биологично лечение, защото биологичното лечение в интерес на истината е изключителна и еволюция, но най-вече революция в лечението на тежката астма. В момента разполагаме с всички терапии, които са в световен мащаб утвърдени и според това каква е астмата, изключително добро повлияване имат тези хора, изключително добро повлияване, което ние го виждаме като показатели, когато изследваме чисто медицински и пациентите го виждат като показатели, когато определят вече промяната в качеството си на живот, което мисля, че ще стане въпрос сега. Да, а какъв беше вашия достъп до лекарства? По какъв начин се случи историята при вас? От кортикостероидите разбрах, че в момента вече сте на биологична терапия. Да, така е. От 2020 година съм на тази биологична терапия. Преди това имах няколко неуспешни опита да бъда включена в програми. Опитите всъщност започнах от 2015 година в търсене на изход от този омагьосан кръг с кортикостероидите. Така казах, неуспешни бяха двата опита за включване в такива програми, но 2020 година имах щастието да се срещна с доктор Петкова за втори път и да бъда включена в програмата за лечение с такъв препарат. И искам да ви кажа, това стана в навечерието на COVID-епидемията. С този препарат аз минах през COVID-епидемията като през най-обикновена грипна епидемия, защото аз не може да си представя какво ще стане, ако го нямаше. Да, ето точно с това щяха да бъдат кортикостероидите най-вероятно в големи количества, но минах спокойно през 2 пъти през ковида и искам да ви кажа, че буквално седмица след като приложиха първата инжекция, аз почувствах огромна разлика. Сега мога да живея нормалния си живот. Мога да кажа, че почти на 90%, да не казвам напълни 100%, защото аз все още имам, нали, дори при притеснение може да ми се появи така лек задух от астмата, но аз съм се върнала към нормалния си живот. Аз вече не се притеснявам да полагам физически усилия, защото това не ме затруднява. Кашлицата, тази безкрайна кашлица, която ме буквално раздираше тия 10 години, изчезна и съм нормален човек. Някакви странични ефекти? Нула. Нищо не съм. До момента едно боцване на 2 месеца. На 2 месеца? На 2 месеца веднъж. Едно леко боцване. И удоволствието да се видя с доктор Петкова. Доктор Петкова ви слага инжекция. Тя ми слага инжекциите, да, защото аз не смея сама. Чудесно. Въпреки, че са тип писалкови инжекции. Да. Така. Доктор Петкова, кои пациенти с астма имат право на достъп до биологичната терапия в България? Да, какъв е пътя на пациент? Това малко исках така да акцентирам, че до сега говорихме и аз това, което казах, че пациентите имат привилегията да имаме налични всички биологични терапии, но малко да акцентирам върху разликата на личност достъп, защото наличността е ясна, достъпът е малко по-труден и то защото имаме едни бариери, които на ниво пациент, на ниво насочващ лекар, от една страна това, което стана въпрос вече, опасенията за странични ефекти или нежелани лекарствени реакции от тази терапия. Аз лично имам привилегията да работя още от около 10 години във времето, когато имахме само една биологична терапия. В момента разполагаме с 5 или 6, така че до сега
нали, да не казвам, разбира се, голяма дума, да не предизвикам съдбата, но сме нямали по никакъв начин не само тежки, но и такива нежелани реакции, които да доведат до отказ или отлагане на терапията. Така че това малко се различава. Примерно имаме, за съжаление, биологични терапии в други заболявания, в други области, където наистина са свързани с нежелани реакции в дългосрочен план, докато при нас биологичната терапия, мога да кажа от опит, не само на базата на проучвания, но от собствен опит е, че е изключително безопасна, така че тези опасения не трябва да ни спират. От друга страна, малко липсва тази колаборация или така наречения мултидисциплинарен екип между нас като алерголози, колегите пулмолози, общо практикуващите лекари, където остава много голям пул пациенти, които не биват насочени. Защото ако пациента дойде до нас, достъпа му до нас бъде осигурен, той гарантирам ще си получи терапията, от която има нужда. Въпросът е тези пациенти да ги извадим и да ги доведем до специалиста, който може да им помогне. И си мисля, че в тази насока е много важно да се работи с общо практикуващите лекари. Нали, колегите имат изключително много пациенти, не винаги успяват да бъдат информирани за най-новото. Защото те, ако бъдат информирани, че такава терапия има, че такава терапия е безопасна и че тази терапия ще помогне на много голяма част от техните пациенти въобще да не стигат до тях по отношение на екзацербации, нужда от хоспитализация и така нататък. И тези пациенти достигнат до нас. Оттам нататък какво се случва? Както казах, ние вземаме решение всеки пациент за коя терапия е подходящ, насочваме го. Тези документите, когато излязат от нашата комисия, отиват в Здравната каса на национално ниво, където на определен период от време се събира комисия от национални експерти, които всъщност решават кои пациенти на кои да бъде осигурен веднага достъп, за някои изискват допълнително изследвания или някакви допълнителни уточнения, но надеждите ми в бъдеще да са малко или много да скъсим пътя. Т.е. да скъсим времето, защото това, което в България ни липсва, са от една страна критериите, които са малко по-рестриктивни в сравнение с останалите държави. Ние често сме на такива международни форуми, обсъждаме и така колегите се чудят за някои неща, които в нашите критерии присъстват. И то всъщност това, което присъства в нашите критерии, което е най-голямата ни болка, е, че достъпът на тези пациенти е много забавен във времето. Тоест в България имаме малко така мнение, че пациент с малка давност на астмата не е пациент с тежка астма или млад пациент не е с тежка астма, което далеч не е така. И по-скоро моето желание е така в бъдеще пациентите да успеем да им дадем тази терапия в този прозорец на възможностите, където сме още на ниво млади хора с запазена белодробна функция, а не да чакаме до момент, в който вече пациентите са тежко увредени и това, което можем да им помогнем, няма да бъде оптимално. Така че желанието да се скъси този път от диагнозата до поставянето за достъпа до най-адекватната терапия, ми се иска това да бъде. И всъщност това на базата на какви изследвания се преценява кога от кортикостероиди се преминава на биологична терапия? Принципно не би трябвало кортикостероиди да има. Не би трябвало въобще да стигаме до момента. Но винаги се почва с тях, доколкото разбирам. Не се почва с тях, по-скоро се продължава с тях. Инхалаторните кортикостероиди са тези, които са в основата на лечението и идеята е преди да се стигне до орални кортикостероиди, да бъде насочен пациента за биологична терапия. Защото кортикостероидите както помагат, така имат не само в дългосрочен план, но и в краткосрочен план много странични ефекти от типа на пациентите страдат и това го виждаме всъщност всеки ден. Развиват повишено артериално налягане, остеопороза, изключително често срещан страничен ефект, катаракта. Имаме млади хора с катаракта, с спонтанни фрактури, нали, това говорим за хора на по 30 години, което включително психиатрични промени имат, те развиват депресия, тревожност, неща, които просто биха били избегнати, ако нямаме необходимостта от тези орални кортикостероиди. Тоест, преди да стигнем до тях, би трябвало вече да имаме идея, че тези пациенти са показани за биологична терапия. Аз един малко въпрос извън конкретиката. Как спяхте, когато бяхте в това тежко състояние? В седнало положение. положение.
В седнало положение. Да, защото съня в случая, нали, ние сме правили тук предавания за тежък атопичен дерматит, за псориазис. Това са така заболявания, които наистина почивката и съня стават почти невъзможни за качеството на живот. Да. Така е. Следващия ми въпрос ще да бъде къде е България в сравнение с останалите държави в диагностиката на тежката астма. Вие почти ми отговорихте, доктор Петкова, но ако искате нещо, може да допълните. В диагностиката сме на топ ниво, т.е. ние си диагностицираме тези пациенти. В времето вече от диагнозата до получаването на терапията, там изоставаме и смея да кажа, че трябва да работим точно върху облегчаването на достъпа до тази терапия. Дай Боже. И малко да ни обясните, може би и с помощта на госпожа Асенова, къде могат да се консултират пациентите, които смятат, че имат нужда от такова лечение. Малко да видим пътя на пациента, начин на отпускане на терапията, през каква комисия се минава, безплатна ли е за пациента. Общо взето такива подробности, които пациентите наистина да знаят, да са информирани и да могат веднага да се насочат по правилния път. Да. Може би пациента да ни разкаже от личен опит. Бях насочена към Александровска болница, към тази комисия от мой лекуващ лекар, доктор Боян Пенев, един прекрасен лекар, между другото. Просто никога не мога да прескоча възможността да изкаже благодарността си към него. Така че там минах през съответните тестове, да се установи какво е състоянието, нали, на астмата, какъв е капацитет на дроба, вдишване, издишване и така, кръвна картина. Пълната програма, след което документите ми бяха внесени в здравна каса. Аз изчаках около 2 месеца да мина на комисия, да бъда одобрена. Бях за щастие този път и започнахме терапията. Нещо отвътре да допълните, доктор Петкова? Аз си мисля, че тези пациенти може да ги намерим, когато мислим за тях, като за пациенти с тежка астма. И в този ред на мисли, общо практикуващите лекари са тези, които, виждайки, че пациента има нужда да попадне при тях, да получи някаква допълнителна терапия, си струва да бъдат насочени към алерголог или пулмолог. Или да го кажа така, към специалист по тежка астма. Защото не говорим вече за специалности, говорим за специалист с опит в лечението на тежка астма. Има на регионално ниво комисии, в София има немалко. Просто пациента да знае, че има такава възможност. Много от пациенти, между другото, от такива формати научават от статии, от медиите, което е прекрасно, защото много от тях, аз наистина напоследък идват при мен прочели или чули, нали, от някъде, което те сами се самонасочват, но ми се иска по-скоро наистина общо практикуващите лекари, а и колегите от така амбулаторните практики, било то пулмологични или алергологични, които нямат опит и не се чувстват достатъчно уверени да лекуват тези пациенти, просто да ги насочват. Пак казвам, на регионално ниво има комисии за тежки астми, които могат да поемат тези пациенти и да съответно да ги насочат. Това не означава, че тези пациенти, наистина с много от тях ние ставаме приятели и поддържаме прекрасни отношения, но това не означава, че тези пациенти е задължително да останат при нас. Напротив, ние сме доволни те да получат най-адекватната терапия и оттам нататък проследяването съвсем спокойно може да бъде и на регионално ниво и те да се върнат при своя проследяващ лекар. Благодаря много за този разговор. Завършваме така с припомнянето, че през месец май, на 7 май, беше Световния ден посветен за информираност за астмата. Така завършихме и с нашите гости в студиото за по-добра информираност, за да има и по-качествен живот с това заболяване. Добрата новина, както разбрахме, че в България вече разполагаме с терапии, които правят живота
абсолютно нормален и се връщат хората към нормалния си начин на живот. Това е възможно. Нека се скъси наистина пътя, по който пациентите да могат да получат своята терапия и съответно да имат един хубав начин и качество на живот. Но все пак имаме добри новини. Благодаря, че бяхте с нас, с портал на пациента и с подкаст за пациента.